Здравейте и добре дошли в канала ми. Аз съм Гери за тези от вас, които не ме познават. И днес ще си говорим за Бали. Неща, които може би няма всеки да ви каже. И ще ви дам една малко по-различна гледна точка на нещата. Или най-малкото от личен опит ще ви предам моето преживяване и съвети. Първо да започнем с разликата между Бали и Индонезия. Да, Бали се води индонезийски остров и по никакъв начин не е отделен, поне официално от държавата. Само, че по много параграфи Бали си е като отделна самостоятелна държава от Индонезия. На първо място религията в Бали е хиндуизъм. Над 80% от населението са хиндуисти, докато в Индонезия по-голяма част от хората са изповядващи исляма, над 87%. Бали е една частичка от Индонезия. Това е огромна държава. Има над 17 000 острова. Е 275 милиона. Това е 64 пъти повече от населението на Бали, което е малко под България, за да може да си го представите. 4,3 по последни данни. Да говорим за наистина огромни мащаби за Индонезия. Освен религията, така също и езиците се различават. Разбира се, балийците говорят индонезийски, но си имат и свой собствен диалект, балийски, който си се използва, така че може да чуете и двете. Столицата на Индонезия е Джакарта, но ако си говорите с хората в Бали, ще ви кажа, че е Денпасар. Това е провинциалната столица, така да го нарека, защото в Индонезия районите са разделени на различни провинции. Всяка една провинция си има столица, но главната е Джакарта на самата държава. Има само едно летище, докато в цяла Индонезия има над 300. Имат и страшно много острови, както споменах. Не всички от тях са достъпни. Четох, че само около 6000 всъщност има население на тях. Та е много интересна и богата държава, но да, само исках да го направя това разграничение като начало. Сега аз ще ви говоря единствено за Бали. На първо място ще започна с това какви са балийците. За мен голям фактор, когато ходя в една държава, оказват хората, особено когато се застоя малко по-дълго там. И нали, за Бали всички говорят колко духовно място е, колко освобождаващо, каква спокойна енергия има. Лично за мен част от тази енергия до голяма степен се дължи на отношението на местните, на това колко са дружелюбни, колко са гостоприемни. Всички говорят английски или най-малкото ще направят усилието да ви разберат, да ви помогнат. Просто толкова сърдечни, духовни и истински хора и по никакъв начин не е просто някакъв вид куртуазия, само и само за да спазват доброто отношение, защото нали, специално за Бали 90% от икономиката се базира на туризма. Да, със сигурност това е някакъв фактор, който ги стимулира да са мили и да поддържат добро и уважително отношение към туристите, но просто се усеща колко е истинско, понеже аз там се предвижвах много често с моторчета, таксита. Почти всеки един шофьор ще прояви интерес към мен. Откъде съм, дали ми харесва Бали, какво съм видяла от Бали, какво ми е харесало. Понеже се усеща и известна инфлация последните години или най-малкото покачване на цените, често ги питах какво ви е мнението за туристите, на вас пречи ли ви покачването на цените, вашия стандарт на живот нарушен ли е. Не знам колко път съм го попитала този въпрос. Достатъчно, че да си направя заключението, че местните наистина харесват туристите и се радват на тях и оценяват това, че всъщност ние като такива им подобряваме икономиката и им създаваме работа. Дават примера с COVID, когато не е имало толкова туристи, те са страдали от това нещо.
наистина са щастливи от нашето присъствие. Аз ви бях разказала в едно друго видео как един шофьор ми беше казал благодаря ти, че дойде до Бали. Така че тази енергия се заражда от местните и вече оттам нататък вие потапяйки се в нея и с преживяванията, които имате, тя се надгражда, но за мен местните са основата за това духовно усещане, което Бали носи. Отделно самите те са страшно духовни, много вярват в техните богове и им отдават цялата си енергия. Бяхме си говорили с един местен гид и той каза, че 1/3 от доходите на местните, които не са много, заплатите са им около $300. Т.е. може да си представите, да кажем $100 отиват само за тези дарове, които поднасят към боговете. Аз ви ги бях снимала, те са като едни такива кошнички, пълни с цветя, тук-там храна, даже пари в кеш могат да остават. С едни тъмянени бръчици ги поставят буквално навсякъде и в магазини, и на улици. За местните една лоша дума не мога да кажа и една негативна случка не съм имала. За сигурност може да има изключения. За мен голям също фактор в тяхното добро отношение е това, че те вярват в кармата. Тоест, те дават ли добро, вярват, че това добро ще им се върне по един или друг начин. Направят ли нещо лошо, откраднат ли, имат страх и респект от боговете. Тоест, тяхното държание е до голяма степен повлияно от добрата и лошата карма. Да, местните със сигурност допринасят за добрата атмосфера на острова. Няма да ви лъжа, изцяло без филтър ще ви представя моите преживявания. Изключваме комари, щурци, някакъв тип мравки, мухи, с които сме свикнали тук. Има други неща, които са малко по-фрапиращи и със сигурност ни изкарват от зоната на комфорт. Гущерите в един момент аз ги приех като мухите в България. До такава степен те са насякъде и по всяко време, особено вечер. Те са много мънички, така, и се шмугват насякъде, влизат по стаите, катерат се по стените. Наистина няма как да избягате от тях, независимо в какъв клас настаняване сте, от нисък до висок. Те, насекомите, нямат филтър, няма да ходим на луксозни вили, но за сметка на това на нископлатените хотели или апартаменти, там може да влизаме. Те наистина са навсякъде и по заведения ги виждате, те търсят светлина, нищо няма да ви направят, не са опасни. Държа да кажа, че в Бали отровни животни мисля, че няма, или ако има, много рядко са срещани. Така че няма никакъв вид опасност, просто е леко неприятно. На много места има балдахини, особено в областта Убуд. Тя е във вътрешността, заобиколена от оризови полета, където всъщност има повече животни и най-вече насекоми, отколкото на крайбрежието. Но и там ми се случваше да ги виждам и всяка вечер, като тръгвам да си лягам, оглеждам стаята с едно фенерче, отдолу под леглото гледам. Слава богу, змии не съм виждала, но гущерите ви заобикалят буквално навсякъде. Та в един момент просто се свиква, но ви казвам като нещо, което може би не на всеки го би му било приятно. Има и гекони, които издават един много специфичен звук и вие се спите с този звук. Просто вече при тях става малко по-неприятно, когато се доближат до вас или ви влезнат в стаята, защото те са по-големи. Така може да стигнат още по като размер. На мен ми се случи една неприятна ситуация. Една сутрин, там където бях без балдахин, един гекон буквално скочи върху мен. Той явно се беше качил през нощта на тавана и сутринта се събудих с неговия скок върху мен.
А, Не е супер приятно, няма да ви лъжа. Пак казвам, в един момент леко се свиква, но постоянно сте в едно такова напрежение, като се приберете, да погледнете дали нямате някое животно, което ви е влезнало в стаята, като си лягате също. След тази случка с въпросния гекон, се събуждах през нощта, наблюдавах, като чуех този много типичен звук от геконите близо до стаята си, се притеснявах, че може някой да влезе. Сега може да ви звучи много повърхностно, но това си е фактор, особено ако се задържите повече време или за хора, които хич не харесват животни, не се чувстват добре да имат близък контакт с тях. Бали може би не е най-доброто място. Друго, маймуните. Те може да ви изглеждат много сладки, но въобще не са такива от гледна точка на отношение. Според мен имат някакво дразнение към туристите, защото те са допуснати прекалено близо до тях. Най-вероятно ни възприемат, че им навлизаме в личната територия и са доста агресивни. Както тези, които са в Маймунската гора, аз ви ги бях показала, така и вече към по-южната част на Бали, в района на Улуато. Аз ще ви кача няколко клипчета от там. Направо си нападат туристите, особено ако носите шапка или си държите телефона и се опитвате да ги снимате, очила. По всякакъв начин се закачат, но даже не е нужно да са провокирани по някакъв начин. Те са проактивно агресивни. Определено, нали, си пазете нещата и гледайте да ги отбягвате доколкото можете. Те и по заведения могат да влезнат, да създадат голяма суматоха, по плажовете също влизат, особено, нали, в тази южната част, за която ви говоря. Бали просто си е диво място, колкото и да има туристи, да има интернационални, нали, хора, които си живеят там и да се чувствате комфортно, да няма престъпност. Много от нещата са си изцяло запазени, както са си на острова и са били преди да дойдат туристите. Така че няма някаква бариера или филтър и тези неща или ги приемате като част от преживяването ви, или просто, ако не търсите такова нещо, ви съветвам да си смените дестинацията. Друго важно нещо, което е хубаво да знаете за Бали, преди да си планирате пътуването там, е дъждовния сезон. Той започва от декември до към март месец, като всяка година е различен. Честно казано, аз, когато си правих моето проучване, бях видяла, че не е кой знае колко сериозен и може да вали през ден, два, някой път само през нощта. Уви, аз нямах този късмет и местните ми казаха, че това е най-тежкият дъждовен сезон от няколко години насам, но аз бях там месеци нещо, може би само сумарно 5 цели дена, 24 часа, да не е падал капка дъжд. Почти всеки ден си валеше и то порои, изливат се и цялата ви програма се променя. Нали? То е топло, времето пак си остава окей, да си правите някакви неща, които сте си планирали, но то просто атмосферата не е същата. Облачно е, мрачно е, има дни, в които въобще не се показва слънцето. Като завали по средата, нали, на деня, вие сте вече тръгнали да правите нещо или пък сте тръгнали с мотор на 1 час разстояние и по средата на този път ви завали страшен порой, ни напред, ни назад. И, нали, с едни дъждобрани постоянно трябва да ходите, аз съм ви ги показвала. Част от преживяването е, там всичко е наистина много естествено, така че за някакви такива супер официални облекла, обувки, просто забравяте и се потапяте в тази естествена атмосфера, ако така мога да я нарека, но неприятно е. И много от нещата се променят, когато е дъждовния сезон и плажовете не изглеждат толкова красиво
и не навсякъде може да отидете, вълните са по-големи, като цяло там плажовете принципно не са много хубави, но като е дъждовния сезон се образува още по-голямо вълнение и за плуване е още по-трудно. Като цяло, това е най-хубавото време, когато е нашата зима да се отиде в Бали, нали, на топло, но дъждовния сезон е определено фактор и ако може да го избегнете и да отидете примерно в началото му, когато няма да е толкова активен или вече към края му, със сигурност би било по-добре от това да сте в средата и всеки ден от пътуването ви да вали проливен дъжд и да не може да планирате нищо, защото Бали е такова място, че 95% от активностите ви ще се случват навън. И ако вали, не всичко може да правите и цялата ви програма в един момент се съобразява с това кога и дали ще вали. Там прогнозата не може да го предвиди това нещо много често. Ще пише, че към 2 часа примерно има шанс да вали. Няма да вали към 2, ама към 4:30 може да завали. Или пък обратното. И там всичко се случва много бързо. Изведнъж небето се променя, започва да вали проливен дъжд, 2 часа не може да излизате и докато се усетите, вече се е оправило времето и всичко е изсъхнало и все едно не е валяло. Така че не е безкрайно зле, не искам по никакъв начин, нали, да ви плаша, не ходете в дъждовния сезон, но ако искате да имате пълен експириенс и сте за по-кратко време, не мисля, че е оправдано да се ходи в този период, защото просто се променя със сигурност и настроението, и преживяването, и програмата, и не може да усетите острова в пълната му красота. За хората, които обичат да ходят пеша, Бали не е мястото по никакъв начин. Тук-там има някакви тротуари, които се прекъсват по средата на нищото и трябва да пресичате едни натоварени кръстовища, никой не ви прави път, те там не са свикнали на такова нещо, те не очаквайте да се съобразяват с вас и с това, че сте решили да се разхождате. Има много дупки по тротуарите, аз на няколко пъти щях да пропадна в тях, е така от нищото. Не е направено по никакъв начин да се разхождате. Да, в по-големите градове, в централната част, естествено има някакви тротуари, има форма на център, в който може да ходите, но така както сте свикнали правилно да се разхождате в България или в европейските градове, това в Бали не може да се случи, така че внимавайте когато го правите. Въобще не е адаптирано. За сметка на това, транспорта е страшно достъпен, най-вече с тези скутерчета. Аз съм ви говорила за тях и съм ви ги показвала. Така че има опции. Най-добре, най-изгодно по-скоро ви излиза да си го наемете вие. Само, че сега ще ви дам всякакви предпоставки да не го правите, особено ако нямате много солиден опит в карането на скутер. Плюс това там цялата атмосфера е различна, така че дори и да имате опит, не мисля, че той изцяло се пренася в атмосферата и инфраструктурата на пътищата в Бали. Особено в дъждовния сезон, да се върна на това нещо, страшно е хлъзгаво, те са много тесни, хълмисти пътища, няма осветление, много често няма маркировка, наистина диви пътища, плюс това те там си карат по някакви техни си правила. На моменти съм се чувствала като в видеоигра, макар никога да не съм карала аз лично и винаги, нали, да съм била пътник. Просто е така, стискам палци до края на пътуването да стигна жива и здрава до където съм тръгнала. Отделно, обратно е движението. Тоест, имате още един фактор на адаптация допълнителен. Има много трафик, натоварено е движението,
Там нямат много пътища, може като километри да ви го дава много малко, но всъщност да ви отнеме часове да стигнете от точка А до точка Б. Естествено, скутер е по-добре от кола, но просто ви съветвам, ако не се чувствате уверени в уменията си, най-добре си взимайте таксита, да се возите с местните. Пак са много достъпни като цени. Там бензина е безкрайно ефтин, така че няма толкова много да се натоварите, но за сметка на това си гарантирате безопасност, поне доколкото е възможно, естествено. Но там в Бали постоянно има някакъв вид инциденти и катастрофи на пътя, които до голяма степен, честно казвам, са предизвикани именно от чужденците, защото не са свикнали с цялата динамика на движението и се надценяват, или по-скоро си надценяват уменията. Не е шега. И със сигурност, поне от моя гледна точка и като някакъв съвет, който мога да ви дам, най-добре се предвижвайте с скутерчета, таксита. Това видео ще бъде разделено на две части, така че очаквайте продължение с още разкази и съвети за Бали.